Здравейте, добро утро и от мен. В петък след обед, както по традиция се случва у нас, премиерът Борисов поиска оставка и я получи. От вчера социалният министър Бисер Петков вече не е министър. Това се случи с него преди година и половина, случва се и сега. Той е избран за социален министър на 4 май 2017 година. През 2011 беше назначен от парламента за управител на Националния осигурителен институт. 4 години по-късно става министър. Бил е и заместник-председател на Комисията за финансов надзор. През лятото на 2018 той подаде оставка заради протестите на майките на децата с увреждания. Причината – невъзможността да овладее създалото се напрежение. Кой отряза главата на министъра? Тя бе втората за кабинета Борисов 3. Преди него кабинета напусна здравният министър Николай Петров. Оставка за кратко хвърли и енергийният министър Теменужка Петкова. Но и нейната, както и тази на Бисер Петков, бяха отхвърлени от министър-председателя. Така не, че оставката е депозирана. Да направят така, че тази тема да ми се махне от главата и на мен и на всички вас. Така, какво ни се махна от главата и какво остана да тежи на раменете ни? Мои гости сега са лидерът на КТ Подкрепа Димитър Манолов и заместник-председателя на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Добро утро, господа. Димитър и Димитър, изненада ли ви тази оставка? Мене лично много ме изненада. Аз я научих от ваши колеги, защото нямам навика да чета правителствения пресцентър в петък вечер. Би било извратено. Признавам си, че се изненадах малко, да. Господин Бранков. Но не до край. Това беше нещо, което би могло да се предположи. По-нататък си приказваме защо. Да, как? Господин Бранков. Същия отговор. Нищо по-различно. Изненада. Сега, ако се взрем в правителственото съобщение, което е буквално две изречения, решението на премиера е възоснова на натрупани във времето основания. Министър-председателят Борисов чита, че темповете, с които Министерството на труда и социалната политика работи, не отговарят на обществено-политическите очаквания. Моля за превод, господин Манолов. Кои са обществено-политическите очаквания, които господин Петков не оправда? Това е прякото обяснение, защото няма как иначе да разкажа цялата история. Аз опитвам да я видя в един малко по-широк контекст, защото Бисер Петков, както се спомена и във вашия първоначален репортаж, отдавна е на точката на дуспата. Нали? Просто трябваше нещо да стане. Сега може да мислим за това, че сега сме в бюджетна процедура, че това е може би най-тежкото ведомство по отношение на управление, защото се занимава с най-уязвими групи. Тук се сложиха 1100 неща едно върху друго и тази стратегия за детето и какво ли още не. Коя беше капката според вас? Аз се опитвам да го погледна в един по-широк контекст, защото в един по-политически контекст, защото обикновено след избори, когато преди това имало някакво напрежение, някой началник дава фира, нали? Въпросът е кой да бъде той. Разбира се, в това, което стана в Перник и така нататък, логично би било да е министърката на регионалното развитие. Така, нали? Бихме си помислили всички, но не. Обаче тя пък е политически фактор, като Бисер Петков не е, а и понеже трябва да има някакъв курбан, шопа да не е Бисер Петков, плюс другите неща, които вече казах. Курбан ли е тая версия господин Петков, да според вас, господин Бранков? Сега мога само да гадая за истинските причини. Факт е, че сферата е много тежка за управление, тя е много аспектна. Тук са социално подпомагане, социално осигуряване, пазар на труда, неща, които засягат всеки един от нас. Отделно, безработица, пазар на труда, доходи, да, и така нататък. Факт е, нали, тук гледни точки колкото искате има и на социалните партньори те имаме доста различия помежду си и между синдикати и работодатели, но имаме натрупани много проблеми. Но тези проблеми са трупани, някои ги слагат 20 години назад, да речеме социално-осигурителната система, нейния дизайн, други можем да свържеме с началото на прехода. Не е нов дебата между нас с господин Манолов. Аз виждам някой още от 22-а година съветското трудово законодателство, което прозира в кодекса на труда в редица раздели. Тоест, вие проблеми може да направите един много дълъг списък и проблема е какви са обществените очаквания, които се цитират. Нали, по повод. Хайде да прелетим набързо през... Само извинайте, да, за очакванията. Очакванията могат да са сериозни и многоаспектни, но възможността да се правят реформи и промени зависи от много фактори. От обществени нагласи и съгласи, от съгласието между нас като социални партньори, ситуацията в парламента, ситуацията в правителството.
експертите, състоянието на администрацията. Всичкото това са много, така, много аспекти, много причини, които не правят така възможно, който и да сложите на това място, с така, с леки усилия да направи кой знае колко. Между другото, Бисер Петков имаше душмани и в кабинета влиятелни, имаше душмани и вътре в собственото си ведомство, също така влиятелни. Кои са те, господин Петков? Не, както ясно няма да ви кажа поименно кои са, естествено, но, но всичкото това събрано и натрупано, нали, накрая дава този резултат заедно с това, което вече казах. Според вас, в този метафоричен смисъл, разбира се, финансовия министър беше ли душманин на социалния? Нека не стигаме такива в подробности, защото сега може да ме изпитате един по един за всички министри. Нали? Едва ли ще ви питам за министъра на културата и за министъра на спорта, но за финансовия сигурно ще ви попитам. Но министъра на труда, както разбира се всички други министри, винаги работят нелесно с министъра на финансите, защото министър на финансите е той, който в крайна сметка реже баницата, нали? Със сигурност не са работили лесно двамата. Много бързо да прелетим. Със сигурност имало повече очаквания към министъра на труда. И той, между другото, има още един основен недостатък. Не умее да бие тъпана. Защото той е, така му е душевността, той е академичен човек. И така, тук имаше разни политици, особено по изборите, нали, които с нищо друго не се занимават, освен, както аз се шегувам, да берат пиар. Нали, докато той не го може това. Той дори да свърши нещо и когато го свърши, нали, защото той е вършил добри неща, нямаше способността да го продава, защото няма тази душевност. Но да бъдеш добър комуникатор също е част от портфолиото на съвременния министър, си мисля аз. Да, разбирам ви. Моля ви с отговор да или не, тъй като нямаме много време. Виновен ли е министър Петков за кризата с болничните, да или не? О, не, категорично не. Категорично не, но макар и неговото ведомство да участва вътре, ма болничните листове ги издават лекари. Най-късият отговор. Господин Бранков, виновен ли беше Бисер Петков за болничните? Значи, аз за вина не би говорил. Говоря за отговорности и за координация между поне три министерства. Здравеопазване, финанси и труд. Много предложения сме правили, включително и такива, които не са конфликтни между нас и синдикатите поне. Но движение в тази посока не може да се очаква само от министъра на труда. Тя зависи от, примерно, освидетелстването по ТЕЛК, въвеждане на международната класификация на болестите, най-новата и версия. Зависи от осигурено финансиране от контрола, който се налага по събираемост на вноските в това число. Разбрах. Така че тук става дума за координирани усилия поне на три министерства. Нека добавим само това, че по някакъв начин подопечени на министъра на труда, Националния осигурителен институт, върши дейности, които изобщо не са му работа в зоната на този контрол. Те са работа на други ведомства, но понеже НОИ плаща и е принуден да върши чужда работа. Например, електронния болничен лист беше създаден от НОИ, колкото да не му е работа. И ред други неща, за които сега ще почне но, да става приказка. Скобка, но електронното здравно досие не е факт, а милиони са похарчени. Да. А то е работа на други институции. Здравно досие, казвам го с цялата ирония, която мога да нося. Виновен ли, отговорен ли е социалния министър Бисер Петков за ниския размер на втората пенсия? Категорично не. Категорично не е, защото това нещо е заложено в идеята на тази система. И това е нещо, което аз 20 години не спирам да приказвам. Тоест, то не е станало ясно от вчера и от този ден. Ако Манолов толкова много е глупав и не ги разбира тия неща, нали, напоследък в последните няколко години и професор Любомир Христов, който в чиято компетентност никой не се съмнява, говори нещата, които Манолов говори 20 години. Тоест, този провал е предопределен. Той там мърдане няма. Въпросът е да помислим как да направим удара по-мек. И забележете, той не е провал само в България. Той е провал в Чехия, в Полша и на много други места. Полша, Унгария. Наследяемост и пожизнен размер не могат заедно да се случат. Дефекти имаме, които назад във времето едва ли точно би се случили. Господа, вървим към финал. Моля ви оценка за работата на Бисер Петков като социален министър по шестоболната система, господин Бранков. Много не можеха да се направят доста неща, но той беше спънат, може би, от диалога между нас с синдикатите. Със сигурност над 5. Над 5. Не бих спорил с тази оценка. Не бих спорил с нея. Добра и нагоре. Кого искате да видите на негово място? Аз мога да искам когото си искам, нали? Въпросът е кого ще сложат политиците.
много приказки си изприказах още миналия път. Сега се говори за Деница Русинова, прощавайте, Зорница Русинова, за Деница Сачева. Аз залагам на Деница Сачева, ако ще направим едно малко залагане помежду си. Добре. Господин Бранко, вие на кого залагате от двете дами? Ми на двете, като дами. Като дами, а като професионалисти и социални министри? Разбира се, и двете са професионалисти. Не, аз нямам добре. Против професионализма, но понеже работя да знам, нали, това ми е работа, да знам малко повече от другите. Добре. И за това се струва, че Деница Сачева има повече шансове. Добре, благодаря ви. Не, че Зорница е слаб. Благодаря ви за ранното идване, за бързата реакция и за компетентния коментар. Благодаря ви много. Сега да чуем